Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Служителите на звената Български документи за самоличност при областна дирекция на МВР Благоевград ще съдействат на българските граждани, които не притежават валидни документи за самоличност, да упражнят правото си на глас в деня на изборите за Народно събрание 11 юли. На основание член 263 от Изборния кодекс ще се издават следните видове удостоверения: на лица, чието лични карти са изгубени, откраднати, повредени или унищожени, на лица, чието зелени паспорти са изгубени, откраднати, повредени и унищожени и нямат издавана лична карта, на лица, навършили 18 години и нямат издадена лична карта, и на лица, чието лични карти са с изтекал срок на валидност към деня на изборите. Обявеното работно време в полицейските управления на територията на цялата област Благоевград е на 10 юли събота от 8:30 до 17:30 часа, като гражданите ще могат да подават искане за издаване на удостоверение до 17 часа на същия ден. На 11 юли, неделя, в деня на изборите, звената Български документи за самоличност ще работят от 8:30 до 19:30 часа, но искане за издаване на удостоверение ще може да се подава до 19 часа. Удостоверенията за гласуване ще се издават само след приемане на заявление за нова лична карта, уточняват от полицията. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.